Привет, хора! Днес е 2 ноември, събота. И е време да се събере мрежата. Засенчващата мрежа, която ползваме в градината. Скоро не сме пускали видеа за вас актуални, така че се извиняваме. Но сега ще видите как съседите ще ни помогнат да си приберем мрежичката, след което остава да приберем колците, които все още я държат. В същото време магданоза, целината, тагетисите, между другото вече се виждат оранжевите, а на места и хризантемките, ето тук примерно, цъфтят все още и се надяваме да продължат да цъфтят. А слоната да се забави още малко, защото есента е много пъстра в момента. Така че сега вижте как нашите любезни съседи Дани и Нино ще ни помогнат за поредна година в това ни начинание. В ефир сте, господине. Кажи нещо на нашите зрители, които не са те виждали скоро във видеята. Госпожо Петрова, както знаеш, нещата не са много красиви, но са много лесни, здрави и функционални. Сега, да, така е. С два винта, които ще развия. Сега аз тук да кажа, че мрежата все още не съм я зашила. Ами то май се вижда и без да го казваш. Опа. Нино, я, задръж малко. Тук понеже е скъсано, затова става така, иначе се седи. Да, но сега може да я опрем на тоз кол. Ти кажи, че имаш две види и на двете си са с различни. Не, не, еднакви са. Ха, добре. Окей. Така. Няма, ще ви е по-лесно, че сега трябва да ги прехвърлите всичките. Ма не, вадите така и ги слагате в лехата. От най-горния ли почва? От където искаш почва. Които можеш само да. Ама виж, по-добре да не са в лехата, да са на пътеката. Е, така е, един добър. На пътеката ли? Там някъде има... В пътеката. Пътеката, да. Ехо! Аз ще гледам. Днес съм оператор. Аз тук ще задържа. Окей, това е, това е. Добре. Значи не знам, при мен е перфектно навита, при вас гледа. Защото е различно. Не образцово навиване. То се зам, нали няма да изгори? Той изгорял, как да изгори повече. Повече няма, от това обещавам. Можеш да стъпиш навсякъде. Дали? Да. Да, бе, то свърши всичко вече. Сега тази трева, утре в други ден, тук трябва да се махне. Е, аз казвам какво трябва да се направи, пък божа работа. Да се направи, не да го направи. Еми, надявам се да го направя, ама да не се заричам. Не се.
Между другото, както отбеляза и Дани, ей там лавандулата цъфти в момента, дедо сега ще я смачка. Шишо, не мачка и лавандулата в съседната гума. Така ли? Да. Нино изтегли къста клечка днес. Идеално. Идеално е така изглежда градинката. Лавандула за цяли, дето дено молците служих там, че имахме малко молци и направо изял. И молците изяха лавандулата? Смятай. Дали ги гони? Как... Днешните молци не са това, което бе. Смятай как ни лъжат, като ни продават някакви неща. Тук с тел ли ще връзваш? Не, не. Как ги гони? Направо уникално. Апа. Да. Опа! Този гаден трън е тука. Я покажи, светна. Е, светна де, светна. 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 Добре, ей тука. Хора, жестоки сте. Е, това е да си имаш готини съседи, на които можеш да разчиташ във всеки един момент. Даже котките ни хранят от време на време. Писан ходи при тях на издръжка. Идва на гости, да. Да. Така че, още веднъж много благодарим за това, което ни помогнахте. Всъщност, за пореден път ни помагате. Това си е нашата... Всяка година си е тяхно задължение. Да. И за разпъване, и за събиране. Нали? Да. Добре. Оле, тук не сме сложили мрежата въобще. Да. Значи няма да я махаме. Няма да я махаме. Е, топ, браво на мене. Добре. Значи от мързела си има и ползи, в крайна сметка. Да. Добре. Толкова за сега. Утре продължаваме с нещо друго. Ами това е моята стая. Много ясно, най-доброто знаеш, приятели. Ето го Любчо, днес дойде да ни види, само че остана неприятно изненадан, че Дидо е на работа. Пък аз съм сама, а на заден фон чувате един човек, който познавате, обаче за да разберете кой е той, ще го... членовете на канала ще видят малко по-напред във видеята. Обещаваме да бъде много интересно и ще станете много приятно или неприятно изненадани. Ще видим. Сега сме в есенната ни емисия. Както виждате. Много е красиво, шарено. И така. Беше ни много приятно, хора. До нови срещи. Да. През зимата. Е, как през зимата, ме няма да дойш пак? Ще дойда. Айде. Ама не, няма да мога да дойда. Защо? Защото съм слетен автомобил. Ми, вземи си купи един истински автомобил, като този ей там. Ти каза, че ще си купуваш Т6, нали? Ми... Айде, палчета за Любчо да си купи Т6. И ако някой продава Т6, долу в коментарче с оферта към него. Да, предлагам бартери всякакви. Да, какво предлагаш? Мерцедеси? Мерцедеси, товарези, всичко какво. Добре, ако имате интерес и оферта, пишете долу в коментарите. След като Любчо си тръгна, искам да ви покажа какво съм си купила от един китайски сайт за пазаруване. Това не е спонсорирана реклама, така че няма да казвам откъде съм го купила. Като... Аха! Добре. Тук има една чанта за пътуване. Ето, виждате я, беличка.
Има изключително добри отзиви за тази чанта. Защото тя е такава голяма, а отдолу има отделение и за обувки. Примерно за обувки. Обувки, чекли, такива работи. За цената от 16 лева смятам, че е окей. Ако трябва да съм честна, ако я бях видяла на живо, най-вероятно нямаше да си я купя. Но, да. Окей, 16 лева, 16 лева. Идеално е. Тук има една много красива чаша с изсъхнали цветя. Стъклена, в която смятам да си направя чайче или кафе. Нещо такова. Това е един органайзер за документи за колата, който се слага на сенника. Ей така, някак си се слага на сенника и това остава отдолу. И тук съответно може и очила да се спъхнат, може и документите на колата, тези, които са там, талони, граждански прегледи и така нататък. Тук има едни неща, които няма да ви ги покажа, защото ще разберете за тях на един малко по-късен етап. Те са с една цел на едно видео, което предстои да бъде заснето. Но пък тук имаме коледна играчка. Ето, това е дядо Коледа на колело, който ще украси елхата ни тази година. И тук трябва да има още една чаша. Да. Която е малко по-малка. И май по-хубава. Пак с цветя по същия начин за кафенце. Тези чаши били много модерни в момента. Тук имаме още една такава играчка с дядо Коледа, но друг модел. И като изключим нещата, които няма да ви покажа, продължаваме с ето тази играчица с тази много така се я запечатали. Сето тази елхичка с книжки. Отново много красива. Обаче нея не са я вързали. Тема нито една не са вързали. И последната. Само секунда. И последната е една къщичка, която също ще бъде укачена на елхата. Така, толкова за анбоксинга или за отварянето на пратката по-точно. Извинявам се, че другите неща няма да ви ги покажа сега. Просто ще разберете за какво говоря, когато видеото излезе, което се очаква да е към края на годината. А сега е време да свършим малко полезна работа в гаража и в градината. Вече сме в градината, имаме малко слънчице. И след като видяхте пратката от китайския сайт, е време тук да изчистя тази трева или поне докъдето мога. Защото в момента, в който се скрие слънцето, тук става много студено. И аз ще си вляза вътре на топло. Може би дори ще запаля печката. Та така, сега бърз кадър. Как цялото това тук ще изчезне. И ако ми остане време, може дори да насъди останалите хризантемки. Ако ми остане време, утре, в други ден, когато имам време. One day I'll be yours.
Christmas come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I had. Така, когато човек има толкова много трева в градината, никога не знае какво може да изкочи от нея. Така че сега ще ви покажа на какъв тиквен екземпляр се натъкнах. Я ще само да не извадя. Опа! Огромна е. Случайно родила и озряла. Хубавото е, че още не са паднали сланите, така че си я прибера след малко. Освен това, когато съдих лавандулата преди 2-3 години, не знам, много хора ми казаха, че в общи линии това, което съм направила, няма някакъв голям смисъл от него. Но видяхте, че Дани онзи ден си набрал лавандула. И аз колкото и да не харесвам аромата й, ми харесва как цъфти. Много красивичко. Лилавичко. И въпреки това, че не се грижа за нея по правилния начин, тя продължава да ме радва и да оголемява туфите си. Така, ето тук скубах пипера. Мислех, че това се е записало, обаче актуализация на софтуера. И ето, тук ми е реколтата от лютите пшлета на дата 3 ноември. Това е почти месец след като развалихме градината. Обаче, както ви казах по-рано, тези дни се очаква да паднат първите слони при нас. Затова всичко, което трябва да се прибере, да се прибира. А пък останалата трева ще бъде тези дни, защото нещо се изморих. Трябва да оскобя и тук краставиците, които не успяха да дадат добра реколта тази година. Ето тук. Освен това, съм така малко в дилема дали да завивам марулките с агрил или да не ги завивам. Нямам идея да ви кажа. Силвестре! Мецо! Ела тук, те видят хората какъв си. Да. Прасе. Това е малко пасенци. Ей! Чу, викам Силвестър и ти ли дойде, бе? А, вижте какво става! Ей! Много е хубаво да си имаш животинки, които като ги извикаш и веднага идват и показват любовта си. Опа! Както виждате, слънцето вече се е скрило зад хълма. И натам се вижда как залязва. Аз нещо си направих на гърба. Сега ще събера лютите пиперки. Ще си откъсна няколко далийки, които ако падне слона тази нощ, ще ги унищожи. И смятам да вляза вътре да свърша малко работа на компютъра. Както и да пусна една пералня, защото е неделя и трябва да сме се изпрали.
понеже вече е сезон на запалене на печките, аз мисля да запаля нашата тази вечер. Не, че климатика не смогва, просто комфорта да виждаш пламъчето в печката е много по-голям. Но първо ще си изчистя прозорчето, за да може удоволствието да е наистина каквото трябва. Това най-лесно става с мокри кърпички. Ако не става с мокри кърпички, има едни специални гъбички тип телче, които се продават и в Джъмбо, и в Практикер. Някъде между 2 и 5 лева, според зависи от къде си ги купите. Също само с водичка вършат страхотна работа. Но, както ви казах, мокри кърпички. И сега ще видите колко е мръсно прозорчето на печката и как ще се изчисти с няколко кърпички. Както видяхте, прозорчето е доста по-мръсно, отколкото си мислех. Има наслоена мърсотия. Затова ще взема гъбичките, за които ви споменах, защото с тях ще стане по-лесно. Ето това представлява гъбичката. Както ви казах, тя е тип тълче. И сега с нейна помощ ще изчистим прозорца на печката. Ако и това не помогне, може да си сложите малко бинго на гъбичката и вече трябва да стане. Няма опция, в която да не стане. Ето го бингото. Със сигурност не е идеално изчистено прозорчето, но мен ме устройва този вариант в момента, така че е време да запалим печката.
След като печката вече е запалена, навън вече е тъмно, реших днес да направя един кекс с круши, защото утре очакваме гости. И за да видите кой ще дегустира кекса, трябва да останете до края на видеото. А рецептата за него е 4 чайни чаши брашно, 4 чайни лъжички бакпулвер, 2 чайни чаши олио, 2 чайни чаши захар, 1 шоколад, аз ще използвам такъв, 6 яйца и круши, като това са 4 чайни чаши круши, нарязани на купчета, и ванилия, колкото харесвате. Аз ще сложа 4-5 ванилийки, защото вкуса и аромата на ванилията е много хубав. Първото, което трябва да направим, е да си пресеем брашното. Казахме 4 чайни чаши брашно. Явно после ще ги меря. И тук трябва да сложим бакпулвера, 2 чайни лъжички. Така, разбъркваме тези неща. След което казах, че ни трябват 6 яйца. Яйцата ги смесваме в друга купа. Сега ни трябва олио, 1 чайна чаша. Тук трябва да разбъркаме много добре тази смес. Ванилия, колкото съм хванала ванилийки, толкова. Сега след което трябва да пресея още 2 чайни чаши брашно. Както видяхте, тук стана пълен мишмаш, нищо общо с рецептата. До тук добре, сега си включих фурната да загрява на 180 градуса, като очевидно кекса няма да се пече в формата за кекс. Сега е време да си нарежа крушите, които след това равномерно ще разпределя в тази смес. Сега хубаво разбъркваме и е време това да го прехвърлим в тавата за печене. Кекса вече е в тавата и сега е време отгоре да сложа шоколад. Който шоколад, да ви кажа, малко се чуди дали да не го
на рендя. Даже някакво се чудя. Не е идеално подреден шоколада, но това, пак казвам, не ни притеснява изобщо. Фурната вече е загряла и е време кекса да влезе за между 40 минути до час в общи линии, докато се опече. Силно се надявам това да се случи, защото ако не се случи, утре гостите в кой ще закусват, не е ясно. Сега, ако трябва да кажем рецептата каква е, със сигурност вътре влязоха 4 чаши брашно, 2 чаши захар, 2 чаши и половина олио, мляко между 2 и 3 чаши, бак пулвер 4 чайни лъжици, крушите и бърката до хомогенна смес. Предполагам, че при мен грешката дойде от това, че чашите не са ми точно чайни и като цяло винаги съм имала проблем с това смеренето на лъжички, чашки и така нататък. Когато си записвате рецепта, взимайте грамажи. Това е универсалният вариант, в който никога няма да сбъркате. Иначе, чашките, лъжичките, мерките, винаги може да има някаква грешка. Както обещах вчера, на тази рецепта, която няма нищо по рецепта, сега ще видите кой ще дегустира кекчето. Както виждате, тук има и чайче. Има и кафенце. Има и кафенце, да. Добре. Кой той? Сега след маничко. Направи съспенс, дай жокер. Познавате го? Слезте долу в коментарите, напишете кой е. Да. Алелеза! Той е неговото име е. Сега тук ще се издадеш много с той яки. Гледай за коста, кунг фу панда. Няма бе, това си е това. Можех и като пода сляза от кунг фу панда. Той е. Много добре изглежда. Много як. С какво е? С круши и шоколад. Искаш ли да не ти тежи? Да, заповядай. Аз ако играем малко като слабо. С круши и? И шоколад. И хубаво добре. Ай, очета на тази стили. Ама чакай. И сега искам да го дегустираш и да... Добре. Да, аз ще държа. Чакай, едно столче ще държи се. Искаш да седнеш ли? Не, да го слувам просто, да не го държа. Като прославя сте типи, гледай да мърда. А ти какво правиш тука? Загубили се. Какво да правя? Дойдох да видя какво правите. И така. Да побачкам. Питай кекса, бе! Преди котките са го опитали. Те изяваха вафлите между другото. Да. Ама не са яли, бе. Много хубаво. Ти си така губава. Ето, утре всичко ще е точно, защото вчера си ял кекс. Защото с нощ ще яда. Добре. И с чайчето, благодаря много. Моля. Имахме нужда. В 2:37. На камера не казваш друго. Деве горе викаш. Бачкайте момчета, няма нужда от... Не съм казвал бачкайте момчета, използвах друг епитет. Никога не съм ги наричал момчета, само това. Аз го казах завуалирано, все пак не сега тегели. Значи аз да казвам момчета, няма как да знам. Да, да. Казах бачка. И за да видите какво прави Влади при нас, може да ни подкрепите като станете членове на канала и скоро очаквайте видеото. Членове да станете. Чакай! Той ли са? Не, повече са. Има 5. Има 5 членства. Не може да сте най-долу, не може и да сте най-горе. Сега разбира се, бъдете някъде по средата. Станете членове на канала. И се абонирайте за Пошмана Селените и натиснете бутончето благодаря на техния канал. А.
Живи, здраве. Снимай колко мачите са събраха. Тук е за кекса. За кекса? Ще пируват. Ето с го мразят, това е Муран. Ама той, някъде, той ги бие постоянно между... Еми да, той ходи някъде лятото. И сега се върна в зимата за... На море. За манджата и сега всички го мразят. А той се чувства като в дома си. Шкъв е внимателен. Цак, цак, цак. Той беше някъде там долу, като ходи там, сега не го виждат. Да. Там. Добра консистенция, хомогенна смес. Хомогенна смес. Хомогенна смес. Хомогенна смес. Хомогенна смес. Аз по принцип не ям такива после неща. Той е ясен, той е листият, нали, ама? Шишкера. Да. Така. Видяхме се тук с агентите. И ние сега пак отпрашваме на някъде. Къде отиваме, любов моя? Да търсим врата. Отиваме се търсим врата, защото трябва да затвориме тая къща, поне първия етаж. Защото си е студено. Кюстия, имаха някаква стълба. Нали ти казах, че кутийката на интернета беше отворена? Може би е това. Чакай, че се оплаши. Как каза Буклук? Сега ще ги видиме. Та отиваме за врата, той то. Айде, ако си харесаме, ще я видите. Слагаме край на това видео. Като нормалните хора. С финал. Да. Но, за да разберете купихме ли си врата или не, очаквайте следващото видео с нетърпение. А за да разберете какво прави Влади при нас, може да ни подкрепите, като станете членове на канала. Там ще има и още много видеа, свързани с ремонтите по новата ни къща. И още много задкулисни моменти, които са с авторски права и не са пуснати в канала. Не пропускайте 10 кинта. Това е един динер по-малко в живота ви. На месец. На месец. За да не изглеждате... Като нас. Като нас. И ако искате да разберете истинското му мнение за кекса, също може да се абонирате с камбанката и да ни подкрепите с членство. Както и да подкрепите пишман селените. Задължително правят... се абонирайте за тях. Сходни на нашите видеа. Благодарим ви, че гледахте. Чао и до следващото видео. Чао. Чао.